работи. Това са кадри от мейкинга на българския филм «Лов на дребни хищници». От есента на 2010 година в киносалоните са го гледали над 20 000 души. В интернет обаче е изтеглен 350 000 пъти. Първият човек, който ми се отбави, беше Атанас Христосков, колега мой, режисьор на номер 1 филма. И ми каза: Цецо, филмът ти е в Торрент. И викам: в кой Торрент? Ми в този има, май и още има. И аз влязах, разбира се, почнах да гледам. И виждах как цифрата се увеличава с часове на тегленията. Тоест аз подарих филма, всъщност, на едни хора, които си го продаваха без да ме питат. Имах царевица между тия двата зъба. Въобще авторското право е много така на заден план. В смисъл, ако някой му откана доматите, се счита за престъпление, но авторското право някакси ми какво съм ти откраднал толкова, ти какво си направил? Когато отидем в едно училище, дежурният първи въпрос, който задаваме на децата е: кои от вас теглят филми и музика от интернет? И няма дете, който да не си вдигне ръката. Всички дете така много настойчиво се обявяват, че всеки един от тях тегли музика и филми. Очевидно никой не им казва, че не е редно да се теглят музика и филми от сайтове, където това съдържание е нелегално. И аз смятам, че трябва да се създадат в Министерство на образованието програми, които да възпитават отношение към интелектуалната собственост от децата и те да са наясно, че наред с движимата собственост, недвижимата собственост, съществува една друга собственост, интелектуалната. В това предаване държахме да покажем и гледната точка на организаторите на най-големите торент тракери у нас. Разбира се, без успех. Благодарение на торент сайтовете, България е държавата членка на Евросъюза с най-висок процент на интернет пиратството. Ако сравним процента на интернет пиратството в България с развити европейски държави, при нас е около 65%, докато в развитите европейски държави варира от 22-26%. Това се дължи именно на повишената интернет култура на потребителите от една страна, от друга страна липсата на законни платформи за достъп при нас, тъй като потребителите не винаги имат добра алтернатива. Аз не се сърдя на тези хора, които са теглили филм. И не мога да им се сърдя. Защото в една страна, в която 50% от населението е лишено по статистика от възможността да гледа кино, т.е. в града, в който живееш, няма кино. Наоколо няма кино. Трябва да ходиш до друг град специално за да гледаш филм. Тоест, когато твоите права като човек, който иска да види нещо, са ти отнети и това е единствения начин, аз мисля, че е нормално да се възползваш от него. Защото ти имаш право на това. Така че не мога да се сърдя на потребителите в интернет. Аз мога да се сърдя на властта. Торентите са създадени преди 7 години за безплатен и некомерциален обмен на филми и музика. В България обаче дори и този модел е сбъркан. Оказва се, че създателите на тракери в България са го обърнали на индустрия. Популярните торент тракери у нас печелят от рекламни банери. По моя информация, месечните приходи на един торент тракер не прави по-малко от 300 000 лева. Има юридически лица, които приемат плащанията и дават фактури. Така става. Ако някой си мисли, че като изтегли филм, музика или нещо от тези торент сайтове е на далавера, защото не е дал една стотинка, то много жестоко се лъжи, защото той всъщност дава пари на едни хора. Само с кликването си на тях вече им се вдига цената на тези банери и рекламни. И т.е. те печелят от нищо. От изпиратирането на един единствен филм само. В торентите се преброяват гледанията. Те са средно за един качествен филм над 300 000 пъти.
докато същия филм прави 30 000 зрители в кината. Тоест, гледането в интернет незаконно, т.е. чрез открадването на този продукт е 10 пъти по-голямо. По този начин може да екстраполираме какви са загубите за бюджета, например, тъй като легалната киноиндустрия произвежда около 40 милиона лева годишно. Загубите очевидно са 10 пъти по-големи, това са и 400 милиона. Като прибавите към това и музикалната индустрия, която е около 4 пъти по-голяма от киноиндустрията, и тя също е даже по-засегната, според мен, от пиратството в интернет, отива още 1,5 милиарда. Като прибавите към това и игрите, които в световен мащаб са 2 пъти по-голям бизнес от киното, почти още 1 милиард. Като прибавите към това и компютърния софтуер, който е най-големият бизнес и който също е подложен много сериозно кражба в България, според мен загубите за легалния оборот в тази държава са не по-малко от 4 милиарда годишно. Може само да си изчислите колко са пропуснатите данъци, колко е липсата на растеж на икономиката, защото просто не се създава един брутен вътрешен продукт. То не мога да се с нашите пари така. За да продължим да правим филми, все пак трябва да има някаква възвръщаемост. И тая възвръщаемост трябва да отиде в хората, които го произвеждат. Тоест, за да можем да направим следващ филм. И по пътя между нас, хората, които произвеждаме, и зрителя, който трябва да го гледа, за който го правим, край на краща, аз не го правя за себе си. Искам да го гледат колко се може повече хора, заради това съм и щастлив от това. Но по този път идват и ни хора, застават, които нямат понятие въобще от правене на кино, и те печелят. Зрители си мисли, че той е направил далавера, това без пари го гледах, а всъщност не е без пари, защото той си плаща и за интернет. В този торен сайт има такива реклами, които също струват пари. Тоест, парите не отиват при създателите. Най-интересното е, че най-големите пари отиват на друго място, всъщност, при интернет провайдерите. И това много малко хора си дават сметка, защото никой реално няма нужда от такива високи скорости, каквито в момента се предлагат на пазара в България. За да си ползвате интернет почтата и да браузвате, 2 мегабита в секунда са предостатъчни. За да стримвате легално съдържание, т.е. същите тези филми от легалните провайдери, ви трябват максимум 6 мегабита в секунда. Значи всичко останало, което се предлага на пазара, обслужва единствено и само торент технологията, която просто поради своята същност има нужда от високи скорости. За да може въобще да съществува и да е атрактивна, за да може бързо да си свалите филма. Иначе, ако не го сваляте бързо, ще ви стане безинтересно. Така че големите пари отиват там. Вместо да плащате по 30, 40, 50 лева на месец за високите скорости, може да плащате по 2, 3, 5 лева. За 2 години прокуратурата образувала 115 дела срещу организатори на торент тракери. Но заради своята масовост, торентите никога няма да изчезнат. До момента няма осъден интернет потребител в България. Държавното обвинение подчертава, че няма и за цел да преследва потребителите. На практика няма така крайни потребители, единични потребители, които теглят филми и музика за своя лична употреба, за гледане еднократно или слушане на музика. Почти всички осъдени лица са такива, които са реализирали такава престъпна дейност с комерциална цел. Категорично, ако ви теглите един филм или една песен и го гледате само за лична употреба и така нататък, според мен това не е деяние с висока степен на обществена опасност, което се формулира в член 10 от закона, и според мен и вие поради тази причина не може да носите наказателна отговорност. Повечето от делата срещу организаторите на торент тракери приключват с споразумение с прокуратурата. Въпреки щетата, която нанасят, разминават се с глоба до 5000 лева или до 5 години лишаване от свобода, но като условна присъда. Много районни прокурори дори считат, че организаторите на торентите не са виновни. Правоносители подозират, че прокурорите често пъти са мотивирани за оправдателните си постановления и по друг начин – финансов.
Лично аз не съм съгласна с тази теза и смятам, че те трябва да носят отговорност за това, което правят, защото не само като помагачи, както смятат някои колеги, аз смятам, че те би трябвало да носят отговорност и като извършители. Всъщност, защото дори и като подбудители, защото на така някои от сайтовете на тези торен тракери си имаше подробни описания по какъв начин да се качват, да се теглят. Проблемът е много лесен за решаване, но тези хора, които искат да печелят по такъв начин, очевидно не искат да го правят. Ако тези хора сключат договор с някои от представителите на носителите на авторски права, ако те сключат договор, какъвто се изисква от закона, за да могат да разпространяват публично това съдържание, няма да има никакъв проблем. И всъщност парите, които те биха платили по такива договори, за тях, за това, което те печелят, биха били някакви жълти стотинки, но това е, не знаю, според мен е менталитет. В Съединените американски щати, в Япония, в някои развити западноевропейски държави и в други части на света, в развити държави, вече се подхожда по този начин. Не забрана на торентите, не увеличаване на наказанията, не е една постоянна борба, която се вижда, че в последните години е безсмислена с тях, а трябва по такъв начин да се измени законодателството, че те да бъдат принудени да работят легално. В смисъл такъв. Пак да предоставят съответни филми, музики, каквото да е там друго, но за това да се плаща. Да се плаща не само от потребителите, но от тях. И по този начин те трябва да бъдат стимулирани не само да взимат пари от реклами и така нататък, но работейки легално, те да продължат да печелят, макар и не толкова, колкото в момента, но също време да не загубят работата, която имат или нищата, която са се намери, работейки в рамките на закона. Начините за противодействие, според мен, трябва да вървят в две посоки. От една страна да се създават алтернативни платформи с законно съдържание, които да предлагат голямо разнообразие от съдържание на филми и музика и много лесен достъп, за да може потребителите да открият една алтернатива на незаконните сайтове. От друга страна, трябва да има сериозно противодействие срещу тези, които злоупотребяват. Правоносители, юристи, магистрати и адвокати са на мнение, че страната ни се нуждае от нов специален закон – Кодекс на интелектуалната собственост. Това до много голяма степен, по мое мнение, ще подобри работата както на разследващите, както на другите органи на съдебната система, както на наказателния съд, така и на гражданския съд. Аз разбирам, че държавата е много по-голям проблем и не е до престъпление срещу интелектуалната собственост, но все повече тези престъпления нарастват, дори в България. Дори, примерно в Япония и в други развити държави се говори вече за право на интернет. Тъй като постепенно престъпленията, които се осъществяват в глобалната мрежа, стават все повече и повече, се предполага, че до 10 на 15 години те ще бъдат преимуществените. Освен от реклама, торент тракерите у нас често пъти взимат пари от филморазпространителите и продуцентите, само и само да не им пирасват филмите, чиято премиера в кината предстои. Това е форма на авторекет, бих казал. Някои филморазпространители от отчаяние, очевидно, понеже държавата нищо не може да направи за тях и понеже смятат, че така или иначе, докато се оправят нещата, по-добре те да оправят себе си, сключват такива сделки с собственици и палачи, бих казал. Да не им паднат съвсем главите. Интернет пиратството вече засегна много сериозно интересите на още една индустрия – футболът. Редица български и чужди спортни интернет страници излъчват нелегално мачове от различни първенства. И ние имаме мониторинг на над 100-110 нарушения.
И спряхме нататък. Писахме до всички институции, както трябва. България е правова държава. И се стигна до този момент, в който един отговор, който ми беше даден, това е престъпление по член еди кой си или не еди коя си, но е маловажен и не е обществено опасен. Тоест 6 милиона, ако ги открадне някой или ги вземе, аз така си го разсъждавам логически, щом не е опасно за живота, прехвърляни закона просто в авторските права, които ако започнем да се съдиме, може би няма да бъда жив, за да се завърши делото. Хора, които, да кажем, с по няколко висше образование, имат поглед върху тези неща и така нататък. Твърдо са на мнение, че интелектуалният труд не трябва да се заплаща. Тъй като те не могат да го пипнат, те не могат да го усетят. Но също време те гледат филми, слушат музика, но не искат да плащат. Тъй като тяхното мнение е, какво толкова направило някой филм, че някаква музика да не е копал, да не е орал, нали, това е мисленето българина, за съжаление. Поради тази причина той твърдо е на мнение, той твърдо убеден дълбоко в себе си, че интелектуалната дейност, че научната дейност, че творческата дейност не трябва да бъде заплащана. А в света, в развитите държави, това е най-скъпо платеното. Защото са много малко хората, които извършват такава дейност. Те дърпат обществото напред, те го развиват. Защита на интелектуалната собственост обикновено е едно олицетворение на демокрацията в една държава. И ако ние желаем да бъдем сравнявани с развитите икономики, то по този критерий също би трябвало да се равняваме с тях, а не с други африкански държави, в които този процент, свързан с интернет пиратството, е също висок. Добре дошли в торент индустрията. Хареса ли?